И така, в студиото ни вече е Боряна Димитрова от Alpha Research. Мисля, че това е съвсем достатъчно като визитка. Здравейте, добро утро. Здравейте, радвам се, че сте тук. Достатъчно познато лице и в областта на социологията, изследванията, коментарите и така. Добре, госпожо Димитрова, погледнахте вие върху нагласите ни преди председателството на съвета на министрите, сега и след. И ще ни разтълкувате какво видяхте, но преди това ми се иска малко техническа информация за самото изследване. Кога питахте, кого питахте, всъщност има ли информация по отношение на възраст, защото виждаме днес, вчера всъщност вице-президента каза, че младите ги няма. Така че дайте ни малко повече информация за самото проучване. Всъщност става въпрос за две проучвания и двете са национално представителни проучвания. Едното е проведено през декември, първата половина на месец декември 2017 година, точно преди старта на българското европредседателство. Второто е проведено сега в края на юни, 11-18 юни, също национално представително проучване. Нека все пак да разясня съвсем кратичко, защото това клише национално представително минава и заминава покрай ушите на хората и се питаме кого питаме. Всъщност, всяко едно национално представително проучване в структурата си от 1000 души, 1014 души ние сме анкетирали, възпроизвежда абсолютно точно структурата на българското население, така както я имаме по данните на Националния статистически институт. Независимо дали питаме в София или някъде другаде? Не, ние абсолютно навсякъде питаме. Така. Няма независимо. Такава каквато е националната структура на населението. В София имаме около 20% живеещи, толкова са около 200 души са анкетирани в това национално представително изследване. 35-36% живеят в областните градове, толкова са и в това проучване. Малките градове и селата. Изследването не е само в София, нито само в областните, в малките градове, в селата. То е представително и по възраст. Сега, няма как да си говорим и с вас, и в множество коментари, че България застарява, че демографски тя се изтегля към горните възрастови групи и няма как в изследванията това също да не проличи. Тъй като колкото повече се променя възрастовата структура на населението, така се отразява тя и върху структурата на националните представителни проучвания. Така че изследването е представително, нека да кажем, по пол, по възраст, по тип населено място, това, което говориме. Пол, възраст, образование и тип населено място. Това са четирите характеристики, които и в социологията се приемат за фундаментални. Ако възпроизведем правилно тази структура на населението, можем да очакваме, че мненията, които сме регистрирали, съответстват на мненията на българското население. Вече, защото не е важно ясно, да. Тези хиляда души какво мислят просто. Важно, ако някой друг направи сега това проучване с други хиляда души, ако това е представително изследване, ще получиме резултати, които са в рамките на статистическата грешка същите. Така че мога да твърдя, че и в двата случая става въпрос за представителни изследвания. Въпросът, само една реплика, после ще продължим, дали ги има или няма младите, вече можем да видим вътре в изследването. Дали младите се интересуват повече от евротемите или по-малко, дали са активни, дали не, но това можем да видим вътре в самото проучване. А по ваша инициатива ли е? Не. Проучването е направено по възложителство на Министерството на българското европредседателство и двете проучвания. И това през декември, и това през юни, и двете проучвания са възложени от Министерството на българското европредседателство. И сега основното, като изводи. Изследването е по-обширно, но аз така формулирам нашите изводи в три основни посоки. Първо, увеличена информация за европредседателството и по въпросите на Европейския съюз. Стартираме през декември месец с около 37-38%, които твърдят, че има достатъчно информация. Финишираме през юни с 48%. Почти всеки втори твърди, че е получил достатъчно информация. Да, за различните хора достатъчно означава различно. Така. Едни хора, които се интересуват повече, ето тук е мястото да кажа, че хората с по-високо образование, в активна възраст, в големите градове, виждат за себе си повече възможности в Евросъюза. Те търсят повече информация, те са получили повече информация. Повечето информация разширява възможностите на хората. Имаме и хора 19% приблизително, които са останали извън целия информационен поток. Не са се интересували, не са получили информация. Въпрос на избор, трябва да кажем.
Така че това е един позитивен аспект. Сферите, в които са получили информация, са твърде разнообразни и съвсем естествено. Там процентите са по-ниски. Около 20 на 100 са получили повече информация за европейски институции. 21-22 за това дали ще се развива Европа на две скорости. 24 за лидерите. Много хора са научили за първи път имената на лидерите на повечето европейски страни, за което допринесе и лидерската среща в София. По-малка информираност или може би повече са неяснотите, нека така да кажем, по отношение на това какво става след Брексит. Ето и сега видяхме в новините призивите да запазим сигурността на гражданите след Брексит, да е ясен статут. Остават линии на сътрудничество все пак? Остават много линии на сътрудничество, но остават и неясноти. Какво ще се случи? Колко години? Какъв ще бъде статута? Тук, тъй като имаме доста български граждани, които са в Обединеното кралство, и студенти, и работещи, точно личната призма, това, че искаш да знаеш повече конкретна информация, кара хората да казват, тук ми липсва повече конкретика, така че това е един канал, който и в следващите месеци ще се развива. Неяснотите остават на европейско ниво, така че няма как за сега. Така е, но пък е хубаво, може би и медиите да търсят повече информация. Първият извод – повишена информираност, и казвам, че това е позитивен знак, защото знаем и ние като социолози, вероятно и вие като медии, че съвсем не е толкова лесно да заинтересуваш българските граждани по едни такива по-общи, като че ли малко по-отдалечени от битието въпроси. Още повече, да, официалните политически лица си казаха, че това са теми, които са малко над по-сложни, над ежедневието, над битовите. Така че аз смятам, че това определено е позитивен резултат. Вторият важен фокус, вторият важен извод, това е кои са онези приоритети на българското председателство, които фокусираха вниманието и по които общественото мнение смята категорично, че е постигнат успех. Западните Балкани не доминират, нали? Да, това е категорично, няма така необходимост и от кой знае колко коментари. Те са излезли категорично напред по време на тези 6 месеца. Любопитното е, че през декември месец Западните Балкани са били равни с останалите приоритети на България. Тръгват от 29 на 31 на 100. По време на самото председателство се откъсват като самотен бегач на дълги разстояния и целият прочит на българското европредседателство минава под знака на Западните Балкани. Трябва да кажем, че това сега го виждаме като успех, но при старта е в някаква степен и риск. Ако имаш много силен фокус, ако създадеш много големи очаквания и в крайна сметка тези очаквания не бъдат реализирани. Договора с Македония, смяната на името, перспективите за разширяване, ако политически тези очаквания не бяха реализирани, тук можеше да търпи и институциите, и България доста съществени щети. Фактът, че бяха направени реални крачки, отделя тази тема и като важна информационно, като важна за България, но като важна и за Европа. Аз трябва да кажем, има малко заблуди. Виждам така и колеги казват, ама ние да си отделим теми важни за България. Председателството на Съвета на Европейския съюз предполага общоевропейски теми. Да, това може да са теми, които една страна вижда по-добре. По силата на исторически опит, на собствената си видя и открояват. Естония беше сложила цифровата икономика, България, западните. Може, но те трябва да представляват общо европейски интерес и тук се съчетават добре и българския национален интерес, но и интереса на Европа и на Балканите. Това е втората важна и третият важен извод. Това е, така да кажем, какви са ползите за България от това европредседателство. Три основни ползи открояват българските граждани и на мен те също ми се струват важни, включително от перспективата на човек вече 20 години да работи в областта на политическите изследвания. На първо място хората казват 44% повишен престиж, международно признание, позитивни оценки за България отвън. Ние знаем много добре, че много често сме с доста понижено самочувствие, много малко са добрите оценки за българската политическа класа. Тя по-скоро е поставена под натиска на съмненията и на критиката. Тук има основания да кажат хората, да, справихме се добре. България се справи добре, получи престиж, получи признание. Второто направление, в което се виждат такива позитиви, това е повишения интерес към страната, наплива на чужди туристи, това, което на ежедневието казваме, като се разходим на София, виждаме наистина повече хора и известен икономически ефект от тези мерки. Това, което остава като така червена лампа, бих казала, и така и в нашия анализ съществено сме го откроили,
Това е и съмнението, и настояването, да кажа, темата Западни Балкани да продължи да бъде в фокуса на българските институции. Защото ако тя не продължи да бъде в фокуса, ще има проблем, ще отида в политическия кризис. Те започнаха, между другото, една голяма част от проблемите, така че много важно наистина как ще се продължи от тук нататък. Продължи в тази това посока. Не е финал на този процес. Добре, сега на базата на това изследване, понеже вие така преди време казвахте, че имаме голям проблем с колективното действие, означава ли, че всички тези изводи, които си правиме, ще ни помогнат за малко повече колективно действие и то в поглед Европа? Надявам се, аз това ще първо искам да кажа, че самият факт на позитивната оценка на усилията в посока Европейския съюз води до повишено доверие и към Европейския съюз, и към европейската принадлежност на България. Не е тайна, през последната половин година имаше няколко остри кампании, които бяха лансирани и които общо взето водеха до внушението, вижте, Европейския съюз не е нещо добро за България. Истанбулската конвенция, нека да си припомним тази кампаниите, двоен стандарт на храните, транспортни работници, извън конкретните проблеми, беше така усилен тона с доста негативни внушения по отношение на Европейския съюз, така че това неминуемо води до едно разрушаване на колективното действие. За какво да се стремим към Европейския съюз, ако той непрекъснато ни предлага някакви ограничаващи нас самите механизми. Всяка една надежда, оптимизъм, позитивизъм водят до желанието на хората за някакви съвместни действия и за евентуално по-голяма съпричастност. Не просто одобрение. Трябва да правим това разграничение. Почти всички изследвания показват одобрение за Европейския съюз. Но има разлика между одобрение и има разлика между това ти самия нещо да направиш. Съпричастност. Сега докъде ще стигнем? Аз много се изкушавам да влезем в тази голяма сериозна тема сега с миграцията и този съвет, който е вчера и днес в Брюксел. Каква съпричастност ще има по отношение на мигрантите? Това въобще не мога да си го представя с оглед и на новите размествания в политическите пластове. Една от големите разделителни линии. Това е една от големите разделителни линии. Само преди, в края на май, заедно с колеги от университетите, които участвахме в това голямото изследване, европейско изследване на ценностите, много ясно се личи с един период от преди 10 години, как и в българското общество настъпват едни сериозни, дълбоки разделителни линии. Степента на солидарност, на съпричастност по отношение на всички общности, които са извън най-тесните, на семейството, на квартала, получават все по-голяма, по-голям проблем има да се изрази солидарност с тях в един период, когато икономическите трудности, когато усещанията за реални или имагинерни заплахи нараства, така че е много труден този период. Нека да кажем и още нещо. Европа днес не е Европа от преди 15 години. Ако тогава властваше еуфорията, оптимизма, че отворените граници, че общите действия могат да тласнат Европа напред, сега като че ли все повече започва да се налага една друга визия. На практика точно обратния процес. Точно обратния процес. Всяка една от страните да поставя на преден план собствените си проблеми. Можем да кажем, че кризите спонсорираха националните егоизми. Това го виждаме по отношение на северните и южните страни. Какво казват богатите страни? Казус с Гърция и след това. Ама ние няма да спонсорираме непрекъснато страни, които не спазват правилата, които харчат еврофондовете, пилеят европейски средства. Ето какво... линията за Брекзит. Веднага отидохме. Веднага отидохме. Какво казват южните, които са по-бедни? Ама ние пък няма да прибираме емигрантите и заради това да стоим бедни, а пък северните страни да бъдат защитени, така да се каже, от мигрантите. Така че явяват се тези множество линии се преплитат. Не е проста, по никакъв начин не е проста политическата карта и политическото действие на Европа. Нека се пак да върна само за секунда и към българското председателство. Трудно се постига консенсус и решение в такава обстановка. Ето, щом като върнахте към българското европредседателство, да ви питам сега, можем ли да предположим, че тази обща нагласа за успех, нали, като цяло, видяхме го и сред опозиция, казаха си хората, справихме се в общи линии. Можем ли да предположим, че това се отъждествява и с успех на управляващата коалиция? Не винаги абсолютно директно едно към едно, но да, като цяло
тази политическа сила, правителството, нека така да кажем, правителството, което е било водещо в този процес, се така извлича, нека да кажем, своите ползи, че приоритетите, които е поставил, начинът, по който е действал, начинът, по който е организирал администрацията, всичко това показва, да, ние можем да се справим, ние можем да имаме своите позитиви и съответно извличат своите ползи. Аз съм винаги много предпазлива, когато казвам колко дълготрайни могат да са тези ползи. Ние в момента правим нашето 3-месечно проучване, така че ще видим как целият този процес е повлиял и на отношението към политическите сили, защото през периода имаше разнопосочни сигнали. Имаме края на европредседателството успешно, имаше обаче и вот на недоверие, така имаше сега, проблеми в сектор сигурност и така нататък. Ще видим какъв е векторът от всички тези сигнали. Може би само до една седмица ще имаме резултатите и там, но поне на първи прочит, можем да кажем, че съвсем определено този стил, този почерк, който беше реализиран от правителството, печели своето одобрение. А да очакваме ли сега и обратният процес? От тук нататък по-големите общоевропейски проблеми да имат повече измерения и да оказват по-голямо напрежение в вътрешно-политически план? Със сигурност. Със сигурност и то по две линии. Първо, че по-високата степен на информираност, включително и кризите в Европа, станаха по-близки до хората и повече хора се вълнуват. Сега повече хора следят какво става с миграцията, какво става с еврофондовете, ще има ли тези кохезионните фондове, които бяха малко под въпрос за следващия програмен период. Като цяло, просто на равнище общество, не всеки така абстрактно мисли, но земеделските стопани си гледат своите, така. По същия начин малкия бизнес и средния бизнес, хората, които са в IT сектора, всеки гледа какви възможности има, така че хората се интересуват повече, по-добре усетиха възможностите и повече се интересуват. Всеки следи своя област, но я следи добре. Тези теми дали могат да доведат до политическо разместване на властовете и у нас, както много бързо стана в Италия и Испания? Това искам да кажа. Едното е повишение интерес. Второто обаче, втория силен фокус, не трябва изобщо да се заблуждаваме, това са предстоящите до година европейски избори. В момента, в който се фокусираме върху политическото измерение, тук ще се актуализират големите теми, да ги кажем разделителни теми. На ценностно равнище, на това каква Европа искаме, на това какви са вярните подходи в Европа, на това дали повече Европа или по-малко Европа, България в ядрото на Европейския съюз или извън ядрото на Европейския съюз, говоря Шенген, говоря еврозоната, то ще се на преден план ще дойдат не просто отделните теми, а ще дойдат големите разделителни линии и трябва да сме сигурни, че това ще доведе до сериозни, бих казала, различия вече в отделните лагери. Трябва да приключваме и вероятно това дава основание на немалко анализатори да казват, че са възможни и избори у нас. В смисъл, аз не мисля, че са възможни избори преди европейските избори. Моята теза с тази заставам пред вас, ще проверим. Нали? Мисля, че първите избори у нас, които ще бъдат в политическия календар, ще са евроизборите, но те ще са ключови за политическия календар оттам нататък. Добре, много ви благодаря. Боряна Димитрова, Alpha Research, Европа сутрин.